всичко за земеделието на едно място. Това е основната идея на второто издание на Дни на полето в Добруджа. Платформата отвори врати на 25 юли и отново срещна агробизнес и земеделски стопани край Добрич. Организатор на мащабната проява е Добруджанският съюз на зърнопроизводителите. Какво се изисква, за да се осъществи? Много любов. Много вяра, че можеш да сбъднеш една мечта. Много труд, защото е свързано с много труд. Много подкрепа на всички участници в тази демо платформа, защото без тях няма как да се случи това, което се случва днес. И ще продължи още два дни. Така че, наистина, организацията на едно такова мероприятие е свързано с много вяра на много хора. Близо 60 са фирмите, които са си подали ръка на Дните на полето в Добруджа и са подредили щандовете с най-новото, най-атрактивното, най-полезното за земеделския бизнес у нас. Аграрният форум продължава 3 дни. Това, което ще видите, цялата гама доставчици наши, семена, препарати, торове, гранулирани листни, гуми, техника. Хубавото на тази демо платформа е, че на практика ще видим в реална обстановка слънчогледи и царевици, ще видим машини в реална работна обстановка. Това е нещото, което прави Ден на полето толкова различно и толкова интересно за колегите земеделци. Зърнопроизводството може да генерира много добавена стойност, заяви на официалния старт на Дни на полето заместник-министърът на земеделието Таня Георгиева. По думите й, инициативата може да се надгради, като се включат и други сектори. Целта е да се покаже добавената стойност, която може да донесе зърнопроизводството в различни направления. Но това, което аз като така хвърлена ръкавица отправям към тебе, е, че мина един програмен период 2014-2020 и сме защитавали много често едни и същи каузи, че зърнопроизводството е този сектор, който може да диверсифицира и да добавя стойност в различни аспекти. И понеже днеска се срещнах с много колеги-производители от различни производствени направления, които лично познавам как са диверсифицирали своя бизнес, ще се радвам да покажете Ден на полето, където да покажем този добър пример с добавената стойност. И градини, и животновътство, и преработка, така че наистина да го покажем, че това нещо ще се е случило и може да се случи. За втора поредна година организаторите се обръщат и към най-малките, за да покажат пътя на хляба в житницата на България. Аз съм убедена за себе си, че любовта се възпитава. Тоест, ако ние накараме децата ни да обичат земята, те ще обичат Добруджа, ще обичат и мястото, на което живеят. Така че трябва да ги научим да обичат земята и това, което тя ражда. Затова инициативата да покажем как се прави брашно, от какво става брашното, как се прави хляб и много забавления за тях, разбира се. Музика, хора, фолклорни изпълнения, сладка раздумка и наздравици съпътстваха мащабното издание Дни на полето в Добруджа.